от 123 милиона лева, нужните му 400 лева за участие на Балканското първенство в Турция не могат да бъдат осигурени. Смешни пари! Ще кажете вие, но непосилни за държавата, ще отговори министъра. Да, например, искам да отида на Европейско първенство за ветерани. Не мога. А за световно може да мечтая са. Сумата умножена по 3 беше осигурена от Patreon. И в крайна сметка дядо Петър замина да представлява страната ни. 2 седмици по-късно звъни и вика: ела да ти покажа нещо. Отивам, а той вади от найлоново пликче 2 златни медала, спечелени точно от състезанието, което осигурихме. Медали за България. Европейски шампион. Медиите мълчат, а министъра не смее и да се снима с него, че 200 лева на златен медал са им се сторили непосилен разход. И тогава си казах, че България трябва да знае историята му. Историята на човека надежда. На човека надежда.